защото съм с ръчни. Еми да, в смисъл как ще трябва, без обороти или ще... Значи, дали са системи или без системи, ти кажи как. То при мен си изключена, става просто дали да дигаме от оборотите или от 0 оборота направо тръгна. Ти казваш. Аз така или иначе, нали, от 0 да тръгна пак върта. Айде от обороти, да. Айде от обороти. Ама, Биле, изчакай малко да се приберат колите, дай нататъката да стъпиме по-хубаво, защото... Дай на 3 клаксо. Айде ти даваш. Какво направи ти,